Хубаво е. Хубаво е. Кой го изпива? Изпиват ли смутите? И захващате салата. И такава салата. Ето смучка е пред тебе. Не с грицата, смучка се ето браво. Хареса ли ви смутите? Дига се палци, значи сте добре. Капай. Капвайте. Ще го изпи, ще го изпи. Хубаво е. Да, пи една голяма глътка. Давай, попай моряка. Добре. Сега, внимавай. Внимавай, че все пак това е... Пак ще правим. Щом харесвате, пак ще направим. С друга рецепта. Да. Ще пробваме рецепти. Подред. Защо не можем да